Заето ли е? Не, брат, свободно. Абе, Хубаво бям. Защо? Аз ще взема изпуши на цигара. Ти ме убивай, брат. Аз не мога повярвам. Как сте? Супер ти. Ами, Тъй, господа, О, да. пускате двамата заложници, понеже нямаме достатъчно екипи, пускате ги и си тръгвате. Окей? Ай, Как няма кога ще достатъчно има екипи, гонка, ако има полицай? Нямаме достатъчно екип. ако изчакаме? И да чекате, и да не чекате, пак нямаме толкова юнити. Искате ли кога да ще свърши помогна? бижутера? Не. Добре. Добре, айде си ходим. Айде. Няре си поемар. Господа, легнем. Да не Ай. правите повече така. Айде, Да, няма господа! обещаваме. Защото следващия път ще Айде, имаме юнити. защото после мама ще... Моля аз да дойда. Не, мой бяга тук. Никакъв шанс, брат. Никакъв шанс. Какво? Никакъв шанс, брат. Може ли автограф? Брат, може да правим селфи, бе, вот. Ху? Може да си направим селфи. Явно съм известен. Елате тук, не, Как елате да не тук, си елате известен, тук. бе, брат? Познахте ли ме, бе? Как да не ми познава? Да, бе, брат, как се оправи с тема флекс там? Ами влезнах, започнаха да се смеят и те викат, ти ма уби Направи направо. някаква поза. Дай. Мамка му дава добър си. Това ще го зачита на ходилника, брат. На Това го ходилника ще закачам в место снимката на муртата ми 3 годишни. Окей. Да попитам, той си добре ли с Пълно. мозъка? Моля? Не знам какво има. Не знам какво има в този пикап, откраднах го. Ти е майстра на кадена на колени. Айде, брат. И той си обикаля така, брат, представяш? Чакайте. Имам въпрос. Чакайте. Какво викаш? Става ли да направим следното? Вие ли вземете пикапа, аз да взема ваша кола? Не. Беше ми много приятно. Моля, и на нас. Айде. Повече. Чао.